Здравейте, днес сме на лов за режисьори. Търсим Николай, Ники и Митко. Вие го познате от YouTube. Аз съм Милко, неговия партньор. Сега ще ги търсим. Значи, тук са оставили следи. Чакай, ще проверя там. О, тук има следи, вижте. Тук има някакви камери, те се рисували. Значи, къде го хикса. Ето тук хикса. Сега ще вървя. Тук има стрелка. И тук има стрелка. И тук също има. И тук. А тук има някакви рисунки. Тази доста готина с вампирите. Ето още една стрелка. Ето тук тяло. Още една стрелка. Тук пише Фокси. Ето го и тяхната база. Умряло тяло. И тук ви пише, че ще умреш. Не и аз, брато. Сега. Къде ли са се скрили? Може би. Ето тук! Или пък. Ето тук. О, чакай, тук пише нещо. Фреди. И някакви рисунки пак. Фокси. И Фокси пише. Така. На лов за режисьори. Ето това е нашия фен, Габи. Сетих се къде може да са. Ами ето тук. Няма ги и тук. Да изясним, ние сме в парка в Ивайловград. Къде ли са се скрили? Може би. Ето тук! О, тук ги няма. Ами. О, сигурно зад паметника. Елате, режисьорчета. Не? О, ето го! Николай! Здравей, Николай! Сега трябва да търсим Митко. Добре. Хайде. Май ето тук! Не. Ето. Чакай малко. Добре. Не, няма. Няма го тук. О, ето го и Митко! Ела, Митко! Витко, ела! Ела! И май аз намерих всички. Добре, фенчета, другия път пишете в коментарите въпроси, абонирайте се, лайквайте и ако ви е харесало, напишете го. И това, че край.